Пътя със самолет от Русе до София е 45 минути, съобщи собственика на авиокомпанията, която ще извършва полетите, Янко Иванов. Той е излетял от София в 8:30 тази сутрин и е каснал в 9:15 на летище Русе. Не случайно дойдохме със самолет поради проста причина, че искахме да ви покажем, че това нещо е напълно реализуемо. Летище Русе работи. Летище Русе на този етап представлява летата на площадка, но е напълно функционално. То е абсолютно възможно за експлоатация. Имаме превозвач, експерти и институции, които искат летището да заработи, заяви транспортния министър Николай Събев. От момента, от който това почне да функционира, ще проявят интереси и други превозвачи. Аз съм убеден. Тогава, ако се наложи да направим допълнителни инвестиции, в случая община Русе, за това да вдигнем стандарта на работа на летището, така че да отговаря за друг тип превозвачи и превоза, ние тогава ще решим и ще почнем допълнително инвестиране. Но е по-важното е, че от момента, от който го направим годно за работа, община Русе се ангажира и обеща, че ще се грижи за поддръжката. На форума стана ясно, че е напълно оптимистично полетите между Русе и София да тръгнат още през април. Летището трябва да се развие в три направления – сигурност, безопасност и аеронавигационно обслужване. ГВА като администрация до 4 месеца може да сертифицира персонала и съответно съм съгласен с колегите, тъй като ние поддържаме контакт, че летището може от април месец да почне да оперира. Относно доставката на специализираното оборудване, администрацията е предоставила и ще предостави пълен списък на техническа спецификация, която на практика ще помогне на община Русе максимално бързо да реализира обществените поръчки. Няма да се инвестира на този етап в апаратура, която да позволява използването на летището в мъгла, в силен снеговалеж и така нататък и така нататък. Това са изключително скъпи съоръжения, изключително сложни съоръжения, с изключително сложна поддръжка и на този етап те са безсмислени. По този случай, това, което ние като оператор сме поискали от ГДГВА, съответно от община Русе, летището ще работи денен, предвидимост над 5 км и долна граница на облаците 500 метра. И държавата, и общината са ангажирани цялата подготовка на летището, за да отговаря на изискванията за сигурност, да приключи максимално бързо, като за това са необходими 2 милиона и 600 хиляди лева. Тук говорим за обществена възможност, за предпоставки за развитие на бизнеса, туризма, за безопасност и екологичност. Това означава, че ние имаме обществени ползи много над преките приходи и разходи. Да, общината е направила свой анализ и сме започнали част от техническите действия по сградата, дори и сами. Но е много скъпо. Тоест тези 2 милиона и 600 хиляди за държавата са нещо малко, за община Русе са нещо значително. Само отварянето на летището и слагането на картата като летище в България, аз ви казвам, това ще заедно с туризма. Аз винаги съм казал, че транспорт е винаги свързан с туризма. Може да докара, ако правилно се разработи стратегията за реклама, туристи от чужбина, които ще минават през София, ще идват в Русе, ще са живи хотели, ресторанти и повече бизнес. Ще докара бизнес и млади хора. На срещата стана ясно, че от Русе ще започне пилотен проект за изготвяне на процедура за бързо преминаване през Дунав мост. Ние ще имаме облекчени процедури за преминаване на пътници и товари през Дунав мост. Това е със сигурност. Сега остана да свършим и писмената работа, да се подготвим и да имаме много сериозни аргументи, за да получа подкрепа от колегите си в Министерски съвет. Ако идеята се окаже сполучлива, ще се приложи на останалите гранични пунктове в страната.